ми с мен 10 часа някъде. Хайде да се облечем ауфита и ще се включим. Това ми е ауфита, хора, не е някаква, просто ауфит. Игнорирайте там дрехите. Просто anyway. И там също правим ремонт. И да. Сега отивам да смия лицето и ще ви покажа, купих си нов продукт за лице, който го използвах 3 дена и да ви кажа дали съм доволна или да се го купите или не. Аз самия с тази сапон дав, аз съм доста доволна от него и ми харесва, а сега отивам да си мия зъбите и лицето. Хора, измих си лицето и зъбите. Разбира се. Няма как да се ободрим. Всеки сутрин си мия зъбите и лицето и просто това ми е фаворит. Всеки сутрин. Та. И ще ви донеса гости мои клип! Та-дам-да-дам! Здравейте, приятели! Аз излагах Давидо, че ме изключиха за такива документи по история и трябва... Пък те са тест по история, трябва да му помогна. Да. Сега ще се оправя косата и ще се включа после. Сега се отворих косата и почвам да изгладя с гребена, но ще да се измия косата вечерта и още е мокра. Много е гадно така, но както и да е. И да, здравейте, хора, това ми е прическата, така ще стои. Време е да ви покажа моя мини продукт на марката на Балея, който се беше 2 евро. И реших да си го купя, за да го пробвам. И вече го използвам за 4-ти ден. Днеска ще го използвам за 4-ти ден. Той е от малката колекция. Сега нанесеха самия мини крем на лицето си за пъпки. И трябва да ще сложим ето този крем за ръце. Може би сте видяли на друго видео. Той изпокоява кожната бариера и гланд. И така. Това беше от мен. Чао, хора. И вземете си ето този крем за изчистване на пъпки, на акне. Много е добър. И това беше от мен. Чао!